Ето как аз сглобявам с овалка за права машина. Взимаме основата, слагаме тук пружинката, след това тази част, натискаме и трябва да закопчаем. Така, до тук е добре. Сега взимаме тази пластинка, която трябва да я сложим ето тук с двете малки винчета. Така, вече сме сложили двете винчета с пластинката. С това по-голямото винче регулираме стегнатостта на калерчето. Много внимавайте, че по принцип под тази пластинка се събира мъх и боклуци, които могат да развалят вашия тегел. И накрая слагаме тази пластинка, която по принцип не е задължителна, но е желателна по избор. Може и да я махнете. Ако това ви е харесало, моля коментирайте или споделете.